Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а денят е вторник, 11 април 2017 година. Днес в студиото има двама гости и ще говорим по две различни теми, но те както са различни, така и в един момент може да се окаже, че са до някъде и свързани. И така, първо ще говорим с Росен Цветков. Познавате господин Цветков, координатор, регионален координатор на Националния фронт за спасение на България за областите Габрово, Велико Търново и Ловеч. И с господин Дехер Дехер. За втори път ми гостува тук. Здравейте. Сирийски християнин. От кога живеете в България, господин Дехер? От 90-та нататък, доста отдавна. От 90-та нататък, но поддържате връзки с Сирия. Да, всяко лято ходихме до там. Да, така, докато... До старта на войната 2010-та година. Така, Дахер, пък ще си говорим за голямата химическа лъжа в Сирия. Голямата химическа лъжа в Сирия и... А какво стана с сирийските християни? Къде са християните в областите завзети от... Не бе, не, не от ислямска държава. Тя ислямска държава е лоша, това е ясно. За всички е лоша, те всички казват, че е лоша. Те гонят и християни, и кюрди там, езиди, и шиити гонят и така. Добре, хубаво. Ама къде са сирийските християни в териториите завзети от тъй наречената умерена опозиция? Същата тази умерена опозиция, на която един бивш български външен министър им беше острел взгляда тук в Правец. Помните ли го? Това е симпатяга. Ще си поговорим и предполагам, че ще научите доста интересни неща. Сега обаче, разбира се, господа, вие можете, да, както се казва, да се намесвате в темата на другия, ако смятате, че имате какво да кажете, няма никакъв проблем, но просто така сме се разбрали. Разбира се, с координатор на регионалния координатор на ФСБ ще говорим повече по вътрешно-политически теми, тъй като той ги следи тези неща, плюс това беше и кандидат за народен представител, мъничко не му стигна да влезе, втори беше в листата. Пак ще видя, може и да влезе. Пожелавам ви го, господин Цветков. Благодаря. Така че с него повече за вътрешно-политическите проблеми, а с господин Дахер, разбира се, за проблема около Сирия и за многото лъжи, с които не замазват очите. Това е. В повечето други телевизии няма да го чуете. Гледам, че пак тръгна една кавалкада от едни и същи говорещи глави. Но тук даваме трибуна на различното мнение. Да започнем с днешния ден в България. Както знаете, преговорите за съставяне на програма и след това на кабинет на правителство между ГЕРБ и Обединените патриоти продължават. Днес имаше проби в тези преговори. Стана ясно, че са постигнали компромисно споразумение по, може би, един от най-трудните въпроси, ако не е най-трудният в преговорите, увеличението на пенсиите. Какво точно може да се каже до този момент, по-добре да не ви преразказвам аз, а да го чуете директно от Валери Симеонов, председател на НФСБ, съпредседател на коалицията Обединени патриоти и участник в този преговорен процес, в преговорния екип. Да видим интервюто, което днес взе колегата Теодор Ангелов след преговорите. Господин Симеонов, как върват преговорите с ГЕРБ за съставяне на работещо програмно правителство? И днес разбрахме, че е бил решен въпроса с пенсиите. Какво трябва да знаят зрителите на телевизия СКАТ по тези теми? Ми трябва да знаят нашите зрители, че преговорите върват нормално. Вече сме отхвърлили от 17 раздела, вече фактически от 19 раздела 7 сме отхвърлили. Вече сме постигнали съгласие по текстовете. Работихме днеска по икономика, по енергетика и финанси последно. Така че имаме така напредък. Надявам се в рамките на утрешния ден и най-късно в четвъртък да приключим. По въпроса за пенсиите, да, постигнахме вече едно общо решение. Много трудно.
много тежко, но все пак постигнахме това, към което сме се стремили, повишението на пенсиите. Сега няма да мога да ви кажа, нали, какъв е размерът, тъй като имаме споразумение да не изнасяме информация, но постигнахме едно решение, което надявам се и вярвам, че ще бъде прието достатъчно добре от нашите пенсионери. Продължаваме, както ви казах, утре с останалите раздели. Надявам се в четвъртък да приключим с програмата, да я изнесем, да я публикуваме, да я представим на медиите и оттам нататък вече да се преминава към договаряне на евентуална форма на участие в управление или подкрепа на управление. Тези неща въобще не сме ги коментирали до момента. Не сме говорили за никакви кадрови назначения, не сме говорили за министерства. Реално просто за сега само с програмата се занимаваме. Да разбираме, че това отново ще бъде едно правителство, което е базирано и центрирано върху програмата, върху изпълнение на определени приоритети и дейности, така ли? Точно така. Този модел е наложен точно от нас, от Националния фронт за спасение на България, ВМРО. Сега вече Атака се присъедини. През 2014 година в формата на коалиция Патриотичен фронт, ние за първи път в новата история на България, наложихме преди да се формира правителството, да се съгласува и да се напише програма, по която ще работи. Странно, защо, но до сега всички правителства идваха с, дето се казва, с едно самочувствие, с едни големи така претенции, но без програма. Ако забелязвате, почти всички правителства до сега някак си управляваха еднолично. Назначаваха се определени хора за министри, като се очакваше те да оправят съответното министерство или съответния сектор от икономиката или от политиката на България. А не бива така. Нормалният, бих казал така, научният подход е да се състави програма, а след това да се говори за кадрови назначения, състав на Министерски съвет и всички тези неща, които все пак знаем, че представляват много голям интерес за хората, защото хората гледат, нали, кой къде ще, каква позиция ще вземе. Истината е, че трябва да се гледа програмата, по която се работи и какви ангажименти поема едно управление. Така, това в интервюто почти цялото го излъчихме и сега тук за коментар. Ще разберем конкретните параметри, доколкото разбирам, май най-рано в четвъртък от споразумението по програмата. Тук има един друг въпрос обаче. Вече започна атаката, господин Цветков. Вие сега от Севлиево идвате, нали? Да. Бяхте там. Това да ви попитам. Хората, симпатизантите на Обединените патриоти, как реагират на тези преговори? Тъй като знаете, че се така, чуват едни много бодри гласчета. Първо от оне симпатяги от тъй наречената градска десница. Колко са градски, колко са десница е друга тема. Които се направиха всичко възможно да се провалят и се провалиха. Зломнички коментари на тема какви гадни фашисти са патриотите, нацисти и така нататък и прочие. И едни други коментари пък от левицата, хайде да го кажем така условно, които също така. Добре. Да. Так какво срещате се с хора, какво мислят нашите симпатизанти? Имаше предложение, но не се прие, разбира се, на патриотите да се състави правителство на широка основа, максимално широка коалиция с участие на втората голяма партия БСП. БСП отказаха обаче. Факт. Добър вечер на уважаемите зрители. Свидетели сме отново на, така да го кажем, лоша медийна пропаганда спрямо обединяването на патриотите в България. Наистина постигнахме един, бих казал, добър резултат. За първи път такъв голям резултат постига Патриотичен съюз в България. И е нормално и ние сме свикнали да виждаме отпор на това спрямо, както вие казахте, различни десни проекти, които показаха на какво са способни на тези избори, показаха докъде им стига електоралната подкрепа. Видяхме, че почти ги няма и им се иска да имат и те глас, но
но те направиха редица грешки, големи грешки, които български народ, разбира се, не прости на изборите. По политиките, които ние в кампанията така защитавахме и убеждавахме нашите избиратели и българския народ, ние имаме доста така възможността в момента да влияем на това направенето на политика и направенето на политики в България. Смятам, че новото управление ще вземе редица мерки и по отношение на пенсиите. Обединени патриоти ще останат на позицията си, няма да отстъпят. Ще се опитаме максимално да бъде направено за българския пенсионер и за българските граждани. Отделно по секторни политики и по други, смятам, че има едно такова сближаване. Видяхте с интервюто с господин Симеонов. Той каза, че има сближаване по редица за политики. Надявам се... Вчера стана ясно, че се разбрали, т.е. уточнили са, стиковали са програмата в областта на енергетиката, която беше една друга област, потенциално много конфликтна. Енергетиката е така, може да се каже, най-големия камък или така ябълката на раздора винаги била в едно управление, защото и с най-голяма икономическа тежест в държавата. Виждате сега и раздорите с газта и така нататък. Различни такива проблеми и отделно, че там проблемите са огромни. Ние сме винаги защитавали тезата, че трябва да има една пълна ревизия, мащабна ревизия на всичките големи енергийни проекти, а защо не и на по-малките, на различни ВЕЦове и различни неща, придобити по доста така съмнителен начин от различни групи от хора. Искаме пълна ревизия на ВЕИ проектите, които са от съществено значение за енергийния микс. Там нещата стоят по много... Доклада на комисията Симеонов, на тая временната комисия, която съдържа наистина много, да, много сериозни, да не кажа изключително скандални изводи, заключения и документи. Тоест съпроводени с голяма документация. Между другото, уважаеми зрители, още може да се намери на страницата на Народното събрание този доклад. Качен беше там и още се намира, поне преди няколко дни беше там, когато проверих. И е изпратен в прокуратурата. Прокуратурата, да, какво прави, един Господ знае. Очевидно, обаче, до този момент изпълнителната власт, включително предното правителство, не беше, как да кажа меко, достатъчно енергична в проверката, да, на тези факти и взимането на мерки, свързани с този доклад. Правиха се някои неща, но очевидно не беше достатъчно енергично, и ето на сега видяхме в безвластието. В момента КЕВР штракна с пръсти. Добре, гъста 30%, али това са международни цени, не можело. Да. Добре, хубаво. Само че както не можело международните цени на гъста да бъдат други, като стана дума за гъста, това е една теза, която мисля, че сте прав, господин Дехер, че точно заради този пусти газ природен стана и тази ужасяваща война в Сирия. Да, прокси световна война. Нали? Би нали? Трябва да се казва. Но за това след малко. Само, че никой не ги би да дигат с толкова проценти цената на водата в София. Да дигат с толкова проценти цената на парното в топлофикациите. Защото природният газ беше 2 и почти половина пъти по-висок само преди 2 години и нещо. Няма 3 години. Да, точно така. Да, не би като намаля цената на природния газ повече от 2 пъти, да намалиха цената на парното. Не, различни продукти по веригата, не, да, различни енергоемки продукти. Тогава оправданието беше, че, нали, видите ли те, защото, нали, били на загуба и сега ще да покрият и да натрупат резерв, с който, понеже цената на природния газ се движи, нали, тя ако се колебае, и като се дигне, да няма пък, нали, сериозно увеличение. Как няма като... В някои райони с над 20% увеличават цената на парното и на топлата вода. Това е почти едно към едно. Така е. Тъй, че там също ще имаме се струва. Да. За жалост в България така се случват нещата. Когато даден ресурс се вдига, никой не мисли за
за това, за рефлектирането върху хората. Доста експерти така казаха, изказаха мнения, че видите ли няма да се отрази на цените по никакъв начин. Аз това не мога да го повярвам, при положение, че в някои отрасли енергията е до 40-50% от ценообразуването на дадена стока, в стъкларска промишленост, в различни сектори. Буквално топофикациите са, разбира се, най-много рефлектира върху тях. Но не видяхме това връщане на цените, както вие казахте, когато цената беше ниска. Български парадокс, нали, може така да го наречем. Просто и с водата, и с много други неща се случват тези неща, за жалост. Виждаме ги. Днес се очакваше още едно събитие с доста повишен интерес. Новият президент Румен Радев съобщи, че днес ще даде изявление във връзка с тези доста спорни промени в изборния кодекс, но не само в изборния кодекс, и в други неща, закон за вероизповеданията и така нататък, да, които бяха предложени официално от служебното правителство, а както се разбра, всъщност по негово искане и желание. Имаше предположение, изтече информация, че президента Радев ще обяви, че ще смята да инициира референдум по тези въпроси. Да, точно така. Дали има такова намерение, аз не знам. Факт е обаче, че днес не го направи. Днес направи едно изявление. Предлагам да го чуем това изявление и да го коментираме. Още повече, че там президента за първи път, български президент, трябва да го признаем. Казва ясно и категорично, че има грубо външно вмешателство в България, и то не само в изборния процес. Ще го чуете какво казва. Това е нещо, което ние тук от телевизия скат твърдим от много години. Обединените патриоти, всяка една от партиите, също твърди от много години, и сега като коалиция го твърдят с много примери. Но няма да ви разказвам аз. Виждате, уважаеми зрители, въпросът, който ви задаваме в нашата традиционна SMS-анкета, и ви моля да гласувате. А въпросът е: намесва ли се Турция в изборите и вътрешните ни работи? Намесва ли се Турция в изборите и вътрешните ни работи? Виждате изписан и краткият номер, на който можете да изпратите SMS с текст да или не, като отговор на този въпрос. Кратък номер 1914, SMS с текст да или не, като отговор на въпроса: намесва ли се Турция в изборите и вътрешните ни работи? А сега да чуем изявлението на президента Радев. В изпълнение на Конституцията на 19 април свиквам 44-то Народно събрание. На вота през март всички ние с гласовете си излъчихме своите народни представители. Тези избори откориха съществени проблеми. Станахме свидетели на организиран опит отвън за повлияване на изборните резултати. Българските институции и мъдростта на българските граждани не допуснаха това да се случи. По време на кампанията партиите призоваваха за крайни мерки, нарушаващи дори действащите закони, включително отмяна на двойното гражданство, затваряне на изборни секции и на граници. След изборите темата бързо бе погребена. Проблемите обаче остават. Тези проблеми съвсем не се изчерпват само с външно вмешателство в изборния процес, а с целенасочени опити за систематично и дълбоко проникване и влияние върху обществото и политическия живот в страната. Проблемите няма да бъдат решени с заклинания, а с закони. След години разхищаване на националния суверенитет поради безотговорност, междупартийни сметки и късогледо законотворство,
Днес са необходими отговорни и ефективни действия, законодателни и организационни. На следващото 44-то Народно събрание ляга отговорността за намиране на решение на тези проблеми. В това отношение приветствам куража и усилията на Министерството на правосъдието да формулира конкретни предложения за законови промени. Те обхващат не само промени в изборното право, но и ключови изменения в други закони, целящи укрепване на разклатения ни имунитет. Предложенията за промени в законите за вероизповеданията, за политическите партии, за българското гражданство поставят ясни бариери пред действия, насочени срещу нашата независимост и интегритета на държавата и на обществото. Последните предложения обаче останаха извън фокуса на обществения дебат. Може би съвсем целенасочено, той бе концентриран само върху предложенията за така наречената оседналост при гласуване. Някои съзряха в предложените идеи ограничаване на права. Най-важната защита на правата на българските граждани зад граница е да могат да се върнат в една независима и суверенна България. Дебатът извади политическата класа от дългогодишната летаргия по тази тема. Вярвам, че с един разумен и конструктивен диалог ще се намерят и по-добри решения. Те следва да отчитат и нашата принадлежност към единното европейско семейство. Когато говорим за права и задължения, нека ги сравняваме и с далеч по-строгите ограничения в редица държави от Европейския съюз, които за нас са еталон за демокрация. Сега на ход е парламентът. Вярвам, че в него ще се намери мнозинство, което да осъзнава залога и да има характер да гласува адекватни законови промени. Надявам се то да излъчи стабилно и работещо правителство, което да изпълни поне част от предизборните обещания. Така, това беше изявлението на президента. Почти цялото го пуснахме. И сега започваме все пак с ясното заявление, публично, български президент посмя да каже, че става дума за организиран отвън опит да се повлияе на изборните резултати, цитирам Радев, и има опити за системно и целенасочено проникване и влияние върху политическия и обществения живот в страната. Така, той, господин Радев, разбира се, каза, че политическата класа някак си не била обръщала внимание на това нещо до сега. Ще напомня на господин президента, че той е част от тази политическа класа от момента, в който се съгласи да се кандидатира за президент. Също така и спомена, че едва ли не са погребани тези теми и са отживелица и не са на дневен ред, а изобщо не е така, то все още не е свикано Народното събрание все пак. Чакайте тези сега, кой ще... свикал Народното събрание? Разбира се, че... 19-ти президент ще го свика, това е негово пълномощие. Не е свикал Народното събрание, твърди, че темата била едва ли не погребана. Тук абсолютно не е прав. Сега... Точно така. Няма нужда от излишни геройски чупки. Нещо много вярно каза. В същото време... Разбира се. Да. Това са стари наши тези, които не спираме да повтаряме и
Няма лошо, разбира се. Доста, доста е добре така, че сме вече на едно мнение и че, сме, че мислим в една и съща насока. Хубави са тези инициативи, които е подел, но не са забравени тези неща, господин президент. Те първо господин ще... Господин Цичков, вие ме припомнете, чия беше идеята, ето даже ме внесен законопроект, за промяна в закона за вероисповеданията, според който да не могат да се финансират от чужбина и да не могат да се ръководят от чужди граждани, служители, както е Дианета. Да. Не, служители на чужда държава. Чи беше този законопроект? Кой го внесе в предишното народно събрание? Че аз нещо забравям. Господин президента може би не е разбрал тогава, но съветниците го знаят, да, сигурно. Разбира се, че сме ние, че Патриотичен фронт беше инициатор на този законопроект. Не стигна времето да го разгледате това. Да. Я ме припомнете, кой инициира ограничаването на изборните секции извън Европейския съюз. Всъщност целта беше Турция. Да, че да. Нещо... Тук пак беше инициатор Патриотичен фронт, но смея да твърдя, че господин Валери Симеонов беше двигателят на тази промяна и до край я преследва и беше безкомпромисен тук. Кой издигна тезата, че трябва да преразгледаме закона за българското гражданство в посока реципрочност, т.е. страни, които не признават двойно гражданство и правят някакви странни изключения, само каквато е Турция, да получат същите отговори и от България. Съжаляваме много, обаче тези хора, които живеят там и някои от тях дори не са родени в България, да бъдат така добре да изберат какъв, чий граждан искат да бъдат. Точно. Кой го постави това нещо? Като въпрос, че нещо съм забравил. Май не бяха съветниците на господин Радев. Да, точно така. Май не бяха. Фронт беше. Да, пак хубаво е, че е дошъл. Но хубаво, всички тези неща ги чухме сега в неговата реч. Да, хубаво е, няма лошо, абсолютно прав е господин президента, но е хубаво и да казва откъде идва началото на тези тези. Не, това, че няма да се ангажира с това, няма. Аз обаче си мисля, че думите на президента за организиран опит отвън да се повлияе на изборните резултати трябва да предизвикате съответни действия на прокуратурата, българската прокуратура. Знаете ли защо? Защото този организиран опит отвън имаше свои представители тук. Една организирана престъпна група, която организирано купуваше гласове и караше хората да гласуват за една определена партия. Тази организирана престъпна група докара едни безплатни автобуси на екскурзия. И забрави да ги върне. Да, част от тях забравя да ги върне. Те се обидиха, защото се оказа, че част от тези докараните са обещали да гласуват за тая въпросна партия, ма гласували за друга. Объркали. Не, са се объркали. Не. Направиха им номер. Част от купените. Това е, както виждате, в България също господин Дахер, така е един хубави процес изреят. Отново с намеса на вашите добри познайници и приятели от съседна и на Сирия, и на България, Турция. Така се изреят тези неща. Но аз да се довърша изречението. Струва ми се, че господин главният прокурор трябва да започне да разследва организираната престъпна група. А не съвестните граждани, които застанаха на границата и казаха на тези идващите, ей хора, в момента участвате в извършване на грубо законно нарушение. Да, грубо вмешателство на суверенна държава. Купуването и продаването на гласове е забранено, пък вас ви купуват гласа с тези безплатни екскурзии и с другите там екстри, които получават. Бяхме изкарани какви ли не в тези дни преди изборите. Беше така изключително неприятно да гледам сайтове и новинарски емисии как смениха тона и смениха отношението само и само. Видите ли, нарушаване на човешки права, бяха извадени вода откъде ли не, какви ли не заклинания бяха изкарани срещу Обединените патриоти. Много неприятно, господин Дахер, когато се нарушат правата на един стремящ се към диктатура и съмест от съседна държава. Те се бъркава вътрешните работи. Предполагам, че и в Сирия този проблем с човешките права е много тежък. Да, аз ще добавя към темата. Ердоган е член на мюсюлманското братство. Това трябва да се подчертая. Той е един от най-изявените членове на мюсюлманските братия. Тя тази организация не беше ли забранена? Забранена е в доста страни. Доста страни, но, например, е забранена в Саудитска Арабия. На практика обаче Саудитска Арабия финансира, въпреки че е забранена. И нека споменем два факта.
мюсюлманските братия основаха Хамас, палестинската организация, и другия известен член на мюсюлманските братия, освен Ердоган, е Айман Залахири, шефът на Ал-Кайда. А, той е, да, тъкмо ще да кажа, той не беше ли от Ал-Кайда? Да, шефът на Ал-Кайда също е член на мюсюлманското братство, така че трябва да се внимава, защото идеологията на мюсюлманските братия е да завзима по политически, а не по военни методи дадени страни, както го направи в Египет, преди да дойде Сиси, генерал Сиси, който ги изфърли. Но тази стратегия е много опасна за Европа, защото ние наблюдаваме смяна на конфигурацията на населението с вкарването на бежанци и така нататък. Това са хора, които имат много висок приръст на... въобще висок приръст, и в даден момент може да стане доста опасно. Това са хора, които имат 5-10 деца, нямат по 2-3, както имат европейците. Това е опасно да се радикализира, ако влезе тази идеология. Виждате какво става в Сирия, Ливан, Египет, където отново мюсюлманските братия взривиха 2 църкви само преди няколко дена. Преди два дни на празник взривиха на Цветница. Преди два дни. Да, което на Цветница е на български, иначе как беше, Палмова неделя ли как се... Да, Palm Day на английски. Да, Palm Day, да. Взривиха 2 коптски църкви в Египет с много жертви. И като заговорихме за това, вие видяхте какво се случва в Сирия и как се случва. Сирия, вярно, е предимно мюсюлманска държава, но там имаше над 10% християни, нали така? Да, около 3 милиона християни. Около 3 милиона християни при 23-4 милиона беше имало населението, да, преди войната. Да. Не само това, християните там имаха... Всъщност, нека кажем, че единствените градове, които се говори арамейски език, бяха в Сирия. Малюля, Сайдная и така нататък. Това е езикът на Исус Христос на практика. Арамейски език е първият библейски език, първият език на Библията. Да. Не на Библията, на Евангелията по-скоро, да не бъркам, защото Библията е... някои текстове са по-стари. Да, и Дамаск е първият покръстен град на практика, пътят към Дамаск, както е в Библията. Сирийската общност е доста важна. На практика Сирия, името Сирия идва от сириани, от сирийските християни. Тоест, представете си само държавата Сирия преди войната. Християните имаха собствени съдилища. Тоест, съдилищата бяха отделно по библейски закони, т.е. когато имаме бракоразводни дела и така нататък, всичко имахме отделни съдилища. Събота и неделя почивахме, нашия град е изцяло християнски, там почивахме събота и неделя. Всички празници, големи празници, бяха официални, сирийски празници, там не се работеше. В смесените градове всеки християнин имаше право 2 часа сутринта да ги вземе, за да отиде в църква. Може да ги вземе за каквото иде, но имаше право. Тоест, Сирия беше светска страна и ето вижте какво направиха точно клоновете на мюсюлманските братия. Публична тайна, че 3/4 от сирийската армия, от тяхните лидери, са мюсюлмански братия, както сами виждате. Като казвате сирийската армия, имате предвид тая наречената свободна сирийска армия. Да. Да уточняваме, защото... Да, не сирийската арабска армия, истинската армия, ами сирийската свободна армия, която там колко е сирийска и колко е свободна, вече доста мога да се спори. И как ви се струва наистина това, тази лекота, с която тук в България допуснахме? И тук в това отношение президента Радев е прав. Аз го покритикувах за някакво неща, но тук е прав. Тази лекота, с която допуснахме в... не само в политиката, политическите партии, в вероисповеданията ни,
Във второто по големина вероизповедание в България, исляма мюсюлманското, където също са над 10% мюсюлманите в България, да го овладеят хора, които директно са подчинени не просто на чужда държава, а и на държава, която се управлява все по-диктаторски от един мюсюлмански брат. Мюфтийството и мюфтийството в нас да бъдат директно командвани и финансирани от служители. Това не са някакви доброволци, нали, дошли, ами от служители на турското, това е агенция, дирекция, дено е на практика мега министерство на религиите. Как това... Това е една... Самоубийство на някаква дейност. Това е една идеология, която е доста опасна. Сами виждате какво правят с християните в Близкия изток. Този салафитко. Иначе с българските мюсюлмани като цяло проблеми нямаме. Ние се разбираме. Независимо дали се смятат за турци, дали са българи мюсюлмани, дали някои от тях са цигани. Ние като цяло проблеми нямаме. Само че тези зрънца, които ни вкарват. Да, ние когато говорим за тероризъм, трябва да го разделим. Нали, ислямистки тероризъм, защото никой не е чувал, примерно, някой суфит от групата на суфите да се гръмне. Всички тези атентати, които бяха направени в Европа, всички са представители на така наречената салафистко-лахабитска идеология. Абсолютно всички. И Ал-Нусра, и Ислямска държава, те копират идеологията на Саудитска Арабия. Ние, когато говорим за Ердоган, нека не забравяме, че Турция в момента се вкарват много инвестиции от Саудитска Арабия. Заради това тя става по-радикална. Ще ви дам един пример. Тюрк Телеком, която е една от най-големите телекомпании в Турция, е собственост на Саудитска Арабия. Това е всеизвестен факт. Дори стадиона на Галатасарай се казва Тюрк Телеком Арена. Това е, когато вие овладеете такъв основен пункт в икономиката на една държава, е доста опасно. Тоест, Ердоган е подчинен на Саудитска Арабия с всичките му капитали. Той затова е мюсюлмански брат. И радикализма... Той си мечтае да стане не просто султан, ами даже и халиф. А пък халифът, нали, той е глава на всички мюсюлмани на света. Да, нещо такова. Такива мечта не се забелязват в неговите стремежи, поне така коментират наблюдатели. Да, той на практика окупира северните части на Сирия. В момента в Сирия северните части се търгува не с сирийски лири, ами с турски лири. Забележете. Там се вее знамя. Дори в този град Джараблус вие ще видите армията наредена. Уж сирийска свободна армия. Но те приветстват и викат Ердоган и слава на Турция, което е абсурдно. Една от големите фракции на сирийската свободна армия се казва Султан Мурат. Така че това са тези неосмански... Султан Мурат, това на кой е султан? Това е османски владетел. Не е сирийски, но се казва... Тази група се казва Султан Мурат. Защото в българската история има един Султан Мурат, за който имаме много лош исторически спомен. Ама много лош в българската история. Затова питам на кой. Имало няколко Мурат, султани с име Мурат. Този специално е много тясно свързан и неприятно с българската история. Но нека да не се отвличаме. Голямата химическа лъжа в Сирия. Четох с голям интерес една ваша публикация. Тази специално беше в сайта Гласове. Голямата химическа лъжа в Сирия. Колеги, покажете. Да, ето за това става дума. Виждате публикацията и моя гост там. И в тази публикация твърдите, че този скандал с използването на химически оръжия преди няколко дни в Сирия, за който беше обвинен режима на Асад, всъщност е една голяма химическа лъжа. И сега ще помоля да разкажете на нашите зрители, защо мислите така. Аз поканих моя глас поради простичката причина, че когато прочетох статията му и други свързани с темата,
видях колко аргументирано и логично разсъждава и с факти. Затова ми се ще, вие, уважаеми зрители, да го чуете от него, за да видите и тази гледна точка. Тя е доста интересна и на мен поне ми се струва много аргументирана. Слушам ви. Първо, нека кажем кой владее този град Хан Шейхун, който между другото се намира само на 15 км по права линия от нашия град Махарди. Той се владее от Ал-Каида, от терористите от Ал-Каида. Чакайте, бе, не бяха ли някакви сирийска свободна армия там? Ал-Нусра. Не, там съвсем официално, това е по... Аз бях публикувал дори във Фейсбук картата, издадена от Washington Institute. Хан Шейхун е много известен бастион на Ал-Каида, т.е. на Ал-Нусра. И не е само той. Латамни, Халфай, всички тия градове там. Това е още преди войната се знаеше, че това е най-консервативното място в Сирия. Целият този район е един от най-бедните. Е, добре, добре, господин Дехер, обаче... добре, владеят ги Ал-Нусра, който всъщност е Ал-Каида. Ама това не означава, че трябва пак да се изтръва с химическо оръжие, нали така? В крайна сметка, там може да има някакви бойци, има химическо оръжие, има и цивилни хора. Да, но начинът по който действат Ал-Нусра си известен. Дори ако видите едно видео, ще видите баща, който праща две невръстни момиченца, едната на 9, другата на 7 години, да се взривяват в Дамаск. Това е абсурдно. Аз ще припомня на нашите зрители, че сме показвали това видео, както и друго видео, в което пък кара сина си на може би 5-6 годишно дете да реже глава. Така, само вметам. Да, а и освен това, ние трябва да разглеждаме фактите и логиката. Какъв е смисъла сирийската армия да използва химически оръжия? Няма абсолютно никаква логика сирийската арабска армия да използва химически оръжия срещу цивилно население. Това е пълен абсурд, при условие, че в момента печелят битките и сласкаха доста километри. Всички територии на практика почти бяха завладяни отново. Кой печели от всичко? Значи, тази история вече се повтаря няколко пъти. В Сирия аз искам да върна лентата 2013, март месец, когато те използваха пак химическо оръжие, само че в Хан Аль-Асъл. Това е град в до Алепо. И тогава Башар Джафари, това е сирийският представител в ООН, поиска веднага да дойде екип да разследва случая, защото това химическо оръжие беше използвано срещу сирийската арабска армия, срещу правителствените сили. Въпреки че във всички западни медии разпространиха новината, че Асад е използвал химическото оръжие. Той понеже малко такъв странен се ударил собствената армия. Да, това е... както и сега... побеждава очевидно във войната с помощта, разбира се, на Русия и на Иран. Това не е тайна за никого. На всичкото отгоре президента Тръмп заявява дни преди това. Аз сега вече не го смятаме за проблем. Ние се интересуваме да унищожим ислямска държава, а пък даже може, нали, да го направим и с негово участие. А пък там вече сирийския народ в бъдеще ще се решава как ще се управлява. Американски официални представители в ООН казват същото. И изведнъж... Да, аз ще ви... Асад до такава степен изперква, че казва, дайте, бе, така хубаво ми се получават нещата. Дайте сега да използвам аз химическо оръжие и да ги вбеся всичките и да се обърнат обратно срещу мен. Да, това е пълен абсурд. Виждате, тук няма никаква логика. Аз ще ви кажа защо всъщност измислиха този... Ще ви го покажа действително каква е основната причина да бъдат ударени, но трябва да се върнем 2013 година, когато 5 месеца след като сирийското посолство, сирийското правителство поиска дойдат експертите, едва август месец 2013, 20 август, дойдоха тези експерти и на 21-ви, на следващия ден, на няколко километра от хотела, който са настанени тези инспектори, избухна втория скандал за химическо оръжие в източна Гута.
Това е район точно до Дамаск. И съответно пак обвиниха Асад, който покани инспекторите, те са там, на няколко километра в хотел в Дамаск и точно на няколко километра избухва втория скандал за химическото оръжие, при което инспекторите се умитат, въобще не отиват в Хан Расъл в Алепо да проверяват там, измитат се и пак обвиняват Асад. В докладите на тогава беше нает в ООН за това разследване Карла де Понте, която нейните заключения бяха, че всъщност бунтовниците са използвали такова химическо оръжие. Това показват всички доказателства. След което на следващия ден тя бе освободена, т.е. уволнена, т.е. освободена, заради това, което каза. И оттам нататък всичко бе зарито в килима, но медиите продължаха да казват, че Асад е използвал химическо оръжие. Това е абсурдно. Това всичко е документирано. И въпреки това, те продължават да обвиняват и да използват същата карта, както беше в Ирак. Това е много интересно, господин Цветков. Викаш си инспектора да проверят за химическо оръжие, но понеже си невероятно тъп, разбираш ли, и поудял си, викаш ги и на броени километри от хотела, където са настанени, те използваш пак химическо оръжие. За жалост това е, да, виждали сме го не един път в историята и те американците обичат да го правят по този начин. Те не само американците, но да, да. И в Ирак картината, когато търсиха там оръжията. Когато израелците на времето показваха, казвам го без всякаква симпатия или антипатия към едните и другите, но когато на времето показваха кадри, а ние тук много обичахме, нали, да лошите израелски ционисти, а те показаха следното нещо. Стар номер. Звънят на западни... Едно време беше така, нали? Звънят по телефона на западни журналисти. Ето, лата, видите, израелската армия, как сега тук ще обстреля примерно ивицата Газа. Те започнаха да ни стрелят, идвайте. Журналистите тръгват. След това от съответното място се появяват едни хубави симпатични там момчета. Момичите почват да стрелят по израелците. Спират да стрелят и се крият. Израелците отговарят много, но това е момент, всичко е изчислено до минутки. Момента, в който пристигат западните журналисти, почват да снимат как израелците обстрелват горките. Такова. Пак казвам, без всякаква симпатия или антипатия, това е абсолютно същия номер. Израелците обаче го фанаха номер и го заснеха на няколко пъти как се получава. И го бяха пуснали тогава. От тогава някои така доста разтропани западни колеги започнаха да внимават малко повече. Но това беше тогава. Сега изглежда пак са се отучили да внимават. Да, това е много стар номер. Хитлер си е подпалил сам Райхстага. Аз дадох също доста исторически примери. Това са стари номера, които ги правят, но аз ще ви кажа истинската причина и вие преценете коя е по-логическата, в коя има по-голяма логика. Сирийската армия завладя Палмира, това още говоря за първото освобождаване на Палмира, и тръгна към Дер-Зор. Дер-Зор е най-големия град в Източна Сирия. Тоест, ако се обединят тези два града, всичко надолу и нагоре е пустиня, тоест празно там. Те прекъсват цялата, тоест те прекъсват точно там, където трябва да минат тръбите на Сирия. Тоест саудитските тръби, което те искат. Катарско-саудитските тръби. Газовите находища в Катар и Саудитска Арабия, тръбопровода към Европа през Турция. Да. Този проект. Да. Трябва да мине от там. Трябва да мине точно през Сирия и ако се обедини Палмира с Дер-Зор, той спира този път. Той просто го спира. И аз ще ви дам хронологията. Първия път, когато го завладяха и тръгнаха към Дер-Зор, това е градът в Източна Сирия. Какво стана? Американците удариха Дер-Зор, ако си спомняте, по погрешка. Погрешка, да. Погрешка. Само, че те така избиха... Твърдяха. Да. Те удряха час и половина и казват, че по погрешка. Това е било продължителна грешка, господин Дегер. Доста продължителна. Да. Избиха доста 100 войника и съсипаха цяла доста от екипировката на сирийската армия. Имайте предвид, че Дер-Зор в момента е обсаден град от Ислямска държава.
Това е едно петно, където не може да се подхрани. Той се държи вече 5 години обсъден, доколкото да, знам. От началото на войната. Да, единственото предимство е руската авиация там. Този град няма как да се подсили или да се захрани. Тоест, те нанесоха огромен удар върху тази сирийска армия и така прекъснаха. Много интересно, как пък час и половина грешка в Деразор, а пък сега показаха, че когато трябва да атакуват едно летище, могат да го направят с доста голяма прецизност, въпреки твърденията на някои сайтове, които ще прочетете, как две трети от ракетите не били стигнали бля-бля-бля глупости. Има снимки, ударът е доста точен и прецизен. Казвам го без всякакво възхищение и без никакво оправдание на това действие. Просто казвам фактите какви са. Значи могат, ама иначе правят грешки час и половина. Много сладко. Сега ще свържа и темата. Точно това летище, което удариха от същото летище, това е единството летище, от което удрат Палмира в Палмира и Деразор. Тоест, сами виждате, че червената граница, която американците са начертали на руснаците и сирийците, не е да използват химическо оръжие, което е пълен абсурд, както сами виждате, а да не тръгнат от Палмира, да завладяват, да обединят Палмира с Деразор. И в момента, какво се опитвате да ми кажете? Американците демонстрират, казват, добре, окей, оправяйте се в другите райони, но тази територия на изток ще остане под наш контрол. Да. Под контрол, както виждате, те слизат надолу с кюрдската. Уж с кюрдите надолу. И те на кюрдите и руснаците помагат. И те имат там сметки. Да. И всеки път, когато сирийската армия тръгне... А другия проект, поправете ме ако греша, но другия проект за минаване на тръбопровод през Сирия не беше ли Ирак? Тоест Иран, Ирак, Сирия? Да. Защото там има още един газов интерес голям. Да. Тоест ние говорим за находището Южен Парс. Mm-hmm. Южен Парс, находището... Което е половината в ирански води, половината в катарски води. Да, те са го разделили. Той е разделен. Всеки може да го погледна като информация в интернет, в различни информации. И какво стана? Подпалиха ви прекрасната страна. Да, бе, може би да не е бил най-демократичния режим, съгласен съм, но прекрасната страна ви подпалиха заради това природен газ. Така ли стана? Да, за съжаление, заради това стана не само там, ами намериха в Левантийския басейн, т.е. това са Тартус и Латакия. Да, Средиземно море. Средиземно море намериха също много газ. Приплетох се много интереси и в крайна сметка виждате, че ние сме свидетели на... Стотици хиляди избити, милиони изгонени, войната продължава. Ужас. Да, все пак... И някои ми говорят за демокрация, други ми говорят за вяра. Каква вяра? Ами, каква демокрация? Каква демокрация? Виждаме, че най-големия приятел на Съединените американски щати, арабски приятел е Саудитска Арабия. Да, те пък са много демократична държава, да. Те наказват хора за коментари в Твитър, както е Албадал и случая, който го наказаха с 1000 камшика, жените там нямат никакви права. Те нямат, не могат да карат автомобили. Ако се ожени, умъжи... Наскоро май тръгнаха да променят законодателството, че да им дадат право да карат, но май трябваше да има мъж предложител с тях. Нещо такова. 2015-та приеха закон, че могат да гласуват, но ако получат разрешение от мъжа. Което е доста голям напредък според мен. Много ми се ще една групичка яростни феминистки от Западна Европа и от Съединените щати да ги позаселим малко там за известно време. Може и да ми хареса. Има една българска групичка от те са пак феминистки и други такива. Дабълчета. Там се насъбраха. И тях трябва да ги пратят. Значи така ще им човешки права ще им оправят от всякъде, че просто... Е, такива е желания ми избиват. Хуманни, както виждате. Извинявам се. Имаме още минутка и половина. Само за това ще ви помоля наистина да направите обобщение на това, което говорихме. И най-важният въпрос, който не го казахме. Аз го прочетох, защото много пъти го задавате на разни хора, които се опитат да ви провокират. В районите, контролирани, не от исламска държава, а от тъй наречената умерена опозиция, къде останаха християни? Няма такива въпроси. Няма нито един град оцелял в така наречената територии на бунтовниците. Примерно Идлеб. Там аз мога да ви спомена градове, които бяха унищожени. Това са всеизвестните Хасани
и якоби. Това са християнски градове, които тотално са изгонени хората от там. И... Зрителите ще си припомнят кадрите, показвали си ми неведнъж. На умишлено разрушаване църкви, подпалване, събаряне, кланета и така нататък. И, да? За съжаление, никой... Умерена опозиция, казвате. Да, това са така наречените умерени бунтовници, които не съществуват. Аз ще ви кажа, тяхната идеология е абсолютно равна на ислямска държава. Те не искат демокрация. Говоря за Ал-Нусра, за Харарашам, за Джейшил Ислам. Това са групите, които владеят 95% от териториите на така наречените бунтовници. Те официално в сайтовете им, лидерите им казват, ние не искаме демокрация. Ние искаме шериат. Жените нямат право, вие няма да видите една незабрадена жена в тези... По принцип, в клиповете няма въобще да видите жена там. Няма значение. Няма да видите нищо светско в тези райони. И аз питам, посочете ми един град, едно място, където не е наложен шириат, където има християнско населено място и никой не ми го отговаря. Аз това го задавам 3 години. Това е пълен геноцид, който го извършват и в момента подкрепят една фашистка идеология, за съжаление. И аз не мога да ги разбера. Америка иска да променя нещо, като искаш ти нещо да направиш. Защо го правиш по този начин? Направи го по добър начин. В смисъл, покажи, че искаш и налагаш демокрация поне в районите, в които уж финансираш или които владеят твоите групировки. Дали... А ние не го виждаме това нещо. Всяка територия, която не е под сириско... Дали всъщност не дадохте отговор на този въпрос преди малко, господин Дехер? Природен газ, огромни количества, огромни икономически и геополитически интереси, защото този нов източник на природен газ променя и възможностите за влияние върху Европа. Точно така. Там са заинтересовани Съединените щати, Китай също. Саудитска Арабия, Иран, Русия, Китай. Да, защото тръбите трябва да минат както към Европа. Тоест, зависимостта на Европа става или от Саудитска Арабия и Катар, или Иран. Тоест, Саудитска Арабия, Катар и САЩ, или Иран и Русия. И същото важи нататък. Аз мисля, че този конфликт ще се пренесе и по-нататък към Пакистан, защото там тръбите отиват за Китай. А Китай е огромен играч също. Благодаря, господа, за участието в това предаване. На мен специално беше много интересно това, за което си говорихме, това, което разказа моя гост Дехер Дехер. Пак казвам, човека, както виждате, прекрасно говори български, но иначе е сирийски християнин по происход. Парите и икономическите интереси. В крайна сметка, май са дъното на всичко това, за което си говорихме до сега. Благодаря, че ни гледахте. Останете с програмата на телевизия Скайп.